Когато беше малка, Станка яздеше. Заради конната езда отиде в Ямбол спортно училище и там пък почна и на борба. Тя започна още от първите състезания на републиканско да носи медали. Разбрахме, че това е мечтата и това ще е. За първи път ходих на европейско, тя там стана трета, във Варна. Ами когато тръгва по състезание, ние винаги се чуваме по телефона. Тя просто без да ме чуе не може да тръгне буквално. Пожелавам ми лек път, пожелавам ми успех и пожелавам медал и титла. Винаги съм доволна, винаги празнуваме всеки неин медал тук. Даже и да не присъства тук, медала се отпразнувал. Много се радваме и всички тук. Цялото село я обича. За да бъдеш един спортист, да постигаш толкова титли, трябва наистина да си много трудолюбив и много да държиш на това, което вършиш. Ами мисля, че тя от много работи се е лишила. Много рядко се виждаме. Постоянно е по лагери. Идва се на месец, ако се дойде 2-3 дена, има и няколко месеца не се идвала. Просто само се чуваме по телефона. Но такава е съдбата. Станка е много отдадена на спорта и на борбата. Наистина мъжки спорт, но и тя си е мъжко момиче.